Малката Вики от Пловдив ще си има ново колело. Подробностите след минути. Здравейте, вие гледате онлайн емисията на Трафик ТВ на 27 октомври. Аз съм Антон Биров. Тир се обърна на автомагистрала Тракия и блокира движението в посока Бургас. Инцидентът стана тази сутрин на 159 км. Стотици автомобили се оказаха блокирани в образувалата се тапа, която бе с дължина почти 2 км. Сигналът за инцидент е постъпил около 7 часа и 20 минути сутринта. Тежкотоварният автомобил се е обърнал и е разкъсал мантинелата на магистралата. По пътното платно са се разпилели мебели, които са били част от товара на камиона. По първоначална информация няма пострадали. Инцидентът доведе до образуването на километрична опашка на магистралата, а движението се осъществяваше по обходен маршрут в продължение на почти целия ден. Няма никаква организация от 8.20 някъде чакам. Близо 2 часа вече. Нормално е да се притесняваш, ама като гледаш, има доста хора, които карат без да мислят. Всеки се страхува на пътя. Кой ти каже, че не се страхува, не му вярвай. Гръмна ми предналява гума. И какво става после? И после его, то се вижда. Е, изплаших се как. Шофьори не спазват забраната за паркиране и престой на ремонтирания участък от булевард Васил Априлов в Пловдив. Полицаи патрулират и глобяват нарушителите, а паяк вдига някой от автомобилите. Въпреки това, все още се набират водачи, които съзнателно нарушават правилата. Спрял автомобил без шофьор, но с включени аварийни светлини. Това е най-често срещания метод за незаконен престой или паркиране на Васил Априлов. От общината заявиха, че полиция и паяк ще дебнат там, докато шофьорите не свикнат с забраната. Тя обаче е проблем за живеещите на булеварда, а дори и за таксиметровите шофьори, някои от които дори не смеят дори да спрат, за да свалят пътник. Може би български менталитет. Полицията постоянно прави глоби на хората, които спрат. И не трябва да е така. Защо го правят шофьорите? Еми за полиция сигурно. За удобство, но пречи на другите. Ние трудно се учим на дисциплина. Защо? Такива сме българите. Шофьорите, които го правят това нещо, значи могат да минат и по този начин. Те затова го правят. Ако не могат да минат по този начин, няма да го правят. Ако им се налага да го лови, ако им се дигат колите, няма да го правят. Срамота е. Срамота е никой да не спазва тази забрана. Те пречат навсякъде. Те пречат навсякъде. Затрудняват движението. Да ви кажа, свикнала съм вече толкова години. Свикнала съм с паркирани коли. Аз също живея на такава улица, която от паркирани коли човек не може да се размине. Но, за съжаление, нищо не може да се направи по въпроса. Единственото решение – да се глобяват, и то солено да се глобяват, защото всеки казва с 20 лева еди. Голяма работа и така. Малката Вики от Пловдив ще се здобие с ново колело. Човекът, изработил откраднатия велосипед на момичето, се е обадил на майката и е заявил, че започва да работи по нов. Припомняме ви, че 11-годишната Вики е с церебрална парализа. Във вторник неизвестен мъж е откраднал специално изработения за нея велосипед, който е бил единственият начин Вики да излиза сама в квартала си. Стотици хора вече са обещали финансова помощ. Майката на Вики е амбицирана да привлече още хора към каузата за помагане на деца с увреждания. Разбити плочки и криви шахти застрашават хората, които всяка неделя танцуват хоро на площад Централен в Пловдив. Амортизираната настилка на площада създава риск някой от танцуващите да се спъне и сериозно да пострада. Особено сега, когато хорото се играе след падането на нощта и единствено на светлината на лампи. От общината ще направят циментови кръпки, но за сега настилката няма да се подменя. Не и докато не дойде време за цялостната реконструкция на площад Централен. Тази година сигурно ще го закърпим отново с цемент, но това ще бъде временно решение. Надявам се до година да го така вече започнем за промяна на стилката. Докато има хора да играят, ще има хора. Сега вече, ако им стане студено, мисля, че те почват празници. Трифон Зарезан, ще има и вино, така че няма проблем. Голямото откриване на Мол Марково ТПЕ тази вечер с коктейл и IMAX прожекция ще бъдат посрещнати официалните гости. Молът отваря врати за всички посетители в петък от 10 часа сутринта. Предлагаме ви да направите една виртуална разходка из него, преди да можете да сторите това и на живо. Тридневен шопинг маратон чака първите посетители на новия мол. В петък улични циркови артисти, фокусници и магове ще правят всякакви номера.
Вечерта от 19 часа концерт ще има Влади Ампов Графа. В събота танцори ще представят уменията си в модерните и класически танци, а музикалното шоу продължава от 19 часа с Михаела Филева и Вензи. В неделя Мол Марково Тепе ще посрещне всички семейства и техните деца. Ще има много забавления, рисунки, смях, танци и песни. Всички прояви в новия развлекателен търговски център ще са с вход свободен. Така емисията ни завършва. Останете с прогнозата за времето и продължавайте да следите новините в сайта trafficnews.bg. Бъдете с нашата емисия и утре. Край на мрачното време в Пловдив. Утре ще има променлива, частично значителна облачност. При вечер обаче ще се разкъса и намалее. Ще духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат между 8 и 12 градуса.